на вход за България на Дунав мост 2. Сега на пряката ни телефонна линия е един от шофьорите, които вече втори ден е там. Добро утро, господин Герасимов, нали така? Да, да. Кажете ни какво се случва. Вярно ли е това за 40 км опашка на вход за нашата страна? Да, да. Вчера след обяд, вчера там 4 часа примерно, бех на 30-я километър посока България. А сега съм от границата на 8 км и половина. Румънските полицаи не ни дават да спиме по пътя. Къде ти свърши времето, идва будите, тръгваш, нарушаваш. В момента румънските даяджии са на моста. И глобите са за шофьора. Идва от Дания, в момента идвам от Дания. Такова чудо до тук няма. Само тук е проблем. За какви глоби говорите? Ако ме спрат сега румънските даяджи, ще ми напишат акт 1000 евро за нарушение на работен ден. Румънските полицаи викат ситуация такава, не знам, вирус, заради вируса ситуация, карай, не можеш да седиш. И всички сме така, не съм само аз така. Почти всички сме така. Вие лично от вчера казахте, че сте на опашка? Да. И има ли шанс тази опашка да започне да се разкарва, тъй като разбирам, че е много усложнена ситуацията там? Значи, за толкова време съм минал 20 км. От вчера до днес? Да, 22 км. От властите казват ли нещо, в смисъл от граничния пункт? Каква е причината за забавяне? Не мога да стигна до там. До там нямам връзка, нямам допир, не мога да оставя камиона, да имам да питам какво става, що става. Добре, ще потърсим информация какво се случва и ще ви предоставим малко по-късно. Добре, благодаря ви. И ние ви благодарим за това, че